Здравейте, приятели! Реших да направя едно видео днес за една машина, която е на 24 години. От толкова години я ползвам. Ако някой знае коя е, може да посочи в коментарите. Но това е машината, която вади ето такива парчета, фаянс. Това е машината от малкото машини, които ги вади. На 750 работи, като милиметри, като хваща. Така, основният ми материал за днес е как може да разпознаете дали е добър материал. Ето така. Виждате ли? Блести и се лепи за пръста. Ето така. Като го пипнете, ето така застава. Това е добър материал за лепене на плочки. Научил съм го от стар майстор някога и го предавам. Така може да разпознаете за абсолютно всички видове. Няма нужда да е пропорцията такава или такава. Щом прави това нещо, значи има достатъчно лепливост в него. Желая хубав и успешен ден на всички. Аз продължавам с плочките.